Fuck the police. Бам! Добраш ли? Къде? Къде? Пак в войната. Намираме се къде? На Витошка. Пътеката на живота, на простащината, на пълната мизерия и най-вече на типичните пичове, които задават въпроси за 1000 лева. Ако отговориш правилно, ако не, те казват в TikTok и те солят в коментарите, че знаеш кога е зададена България или какво се прави баницата. Но who give a fuck? Днеска е реунион. Днеска правим реунион. Реунион, пича не знае какво е реунион. Днес като скарахме да си ласиме. Той беше контузен. Аз качих няколко килца. Но се завръщаме, тъй като лято почва. Даже ако кажа вече, че е лято, утре ако не падне сняг, балило майката. Сега ще направя 3 хикса в център на Витошка. Не дей. Да, пича мисля, че прави 3 хикса в центъра на Витошка ли? Да, реално прави го. Знаеш какво ще правим ние? Гръб. И да, за малка... Спри, не ми се обясняй. Буквално ще храним бъсна току-що. Да. За малко рекап на последния месец сигурно. Защото от последното видео реално до това има месец разстояние. Това, че е качено примерно в рамките на седмица едното, една седмица друго. Бам. Че, малък рекап сега. Рекап ще има. Начини за да бъдем наясно във времевата линия, как е точно. Лечението в Турция беше, не знам, в смисъл, има го и го няма, защото първоначално... Много ти скеф в TikTok. За ресторанта. За ресторант, моля? Снима ли бе? Знаеш кой е това? Никаква идея. 5 пари да, менче да. Така, имаше инжекции, имаше 17 дни, буквално никакъв фитнес, никаква физическа активност, ми казаха. 20 дни. Никаква физическа активност. Ти може да си представиш. Не съм тренирал аз почти месец. И аз толкова. Аз поради health reasons пича просто, защото... Не мога да тренирам без него реално, защото е моят коуч, аз не знам какво да правя. Но да, буквално лечението ми в Турция беше почти безполезно, тъй като имаше 10 дни инжекции. Противовъзпалителни викат. Вика, че се оправиш. Има един въпрос, оправих ли се? Не. Първо не съм се оправил. Второ, даже май боли една идея повече. Така че... Къде са стероидите въпроса? Не. Общото взето с 2 думи ни помогнах в Турция, това са повече от 2 думи, но да. Сега ще има next chapter, латия, то не е next chapter, просто ще е следващ доктор. Какво означава някой ден? Когато види за първ път любовта на живота си, пита не знае какво се случва. Нямам никаква идея какво се случва и той е също. Но да. Днеска времето е цяло доста добре. Не съм въобще доволен от днешната сесия. Вчера спим с кумбата между другото. Да, момчето веднага да му пари, ще го разбира се. Но днеска ще правим гръб. Последните клипове, които снимахме и бяха качени, са снимани преди месец, така не казва месец и половина. Просто с чупено рамо, аз с финансови проблеми и мързело никак цяла работа. Надавелял съм страшно много, но обещаваме. Today. Ще качваме редовно, всяко кардио и лок инваме за лято. Не за лято, за живота като цяло. Но аз съм си локен, просто не мога заради шибаното рамо, бат. В поза съм със сигурност. Пича буквално връща. В случая няма да стане просто да се доверявам на доктори и да чакам да ми се оправи рамото. Няма да стане. Никакъв шанс, защото пича ми каза да не тренирам. Буквално да не вдигам абсолютно нищо. 18 дни аз не съм вдигал повече от 1 килограм. Общо, с 2 ръце.
Никакъв фитнес, никакво кардио. Яденето няма да коментирам. Но важното е, че отиваме в фитнес. Днеска е Day 1. Та просто ще направя така, че някакси да стана здрав с травма в рамото някакси. Не знам. Съгласен ли си? Пича е съгласен. В случая е този дебелец от мене и той ще локеймва, поне така казвам. Казваш? Ще локеймваш, пич. Именно. Та да. Walk-in time. Чай се, я малко седна. Добре, хайде. Днеска... Пич не 18. Буквално няма 18. Жан. Та да. Дано си говорихме, че искаме да си купуваме такива работи. Anyway, като сега ще говоря малко сериозно. Днес може би ще бъде последна тренировка в Фитнес Италия. Съжалявам, но... Съжалявам. Нищо против В коментарите, кой му пука? Това е може би най-ки фитнес с най-ките собственици, най-ките колеги, които бачкат там. Самите хора, които ходят там са пълни изроди. Уникални хора, обаче много далеч. Аз човека весничка и с... без да, съжалявам, но ново начало. Както и за мен, така и за... Какво? Защо за мен? Просто вземем стероиди. От лятото аз му обещах. Вземем стероиди. Лятото почва да вземем стероиди, брат. Вземем стероиди и това е. Кабитатът в София. И Ферари. Смисъл лойко до София, брат. Чайка и бил и до него паркира Ферари. Смисъл. Да. Така. В принцип, нямам търпение да тренирам. Опитвам. Angel Dust. Angel Dust. Но имам тези най-яки гащи. Най-яки? Много яки. Ребърн пумп. Пумп, ребърн пумп. Тапелът. Много голямо. Стусаджия. Не. Но, не. Загреме. Почваме с бързо тягам. Айде тръгваме. Няма смисъл на загрявката. Снимаш, но мога да снимаш, ако искаш, то е рехаб. Да вкараме ли каджи в клипа? Рамото боли. Да вкара ли в клипа? Какво ще кажеш? Да знае ли, че има YouTube канал? Не знам. Май не. Аз го пускам на стойлана, така че ще знаят. Така ли? Хаджи? Искаш ли участваш в клипа, брат? Участваш в клипа ни. Супер. Какво ще кажеш за фитнес? Какво ще кажеш за фитнес? Как е фитнесът според теб? Доста добре. Малко по-леко тежести има по принцип, но е добре. Значи, Хаджи, за вагаджиите, чухте го потвърдено е. Bate na xereca. Това е... Не, това са 60 Много ти хлапши, брат. Много ти хлапши. Разбира се, криската. Опа. Ну да, не. Да, бе. 60 кила. Нека си ме е тежко. Предния път, сериозно нали говоря, където съм правил беше 140. Ето какво прави един месец. Това е реалността за фитнеса реално. Един месец просто спираш да дигаш. Добре, 3 седмици спираш да дигаш и не че не мога. Просто преди тия килограми буквално за нищо ги имах. Сега бавал съм майката на фитнеса, обаче знаеш какво, пак ще дойда.
In order to train as hard as possible, you must retain a clear image of your purpose. Once your goal is sharply but realistically defined, all that remains is carrying out your plan. Don't, however, worry about your individual potential. Potential is only the expression of a possibility, something that can be assessed accurately only in retrospect. In other words, you'll never know how good you might have become unless you try. So let's get with it. Вече снимахме град, че сега време за филипенца. Филипенца? Това колко ми даваш? Лежака за ми 120. Моята е 130, бе. Шит! Вече мога да си ходиш, мога да си лягаш, чао, педал. И навай, злати. Какво е това? Какво е това? Вече мисля, че ще правим мир с Ирак. Никакъв шанс. Преди да започна, направя до припадък, но няма припадна. Единственото, което ще припадне е, може би, човека зад мен, защото не един път мина така до мене, нещо ми каза, нещо от сорта на искам целувки, някакви такива неща. What? Но, преди да почна да правя до припадък, или по-точно, до загуба на спомен, ще кажа едно. Това не е начинът, по който трябва да се тренирам. Обаче аз го правя така, така че ич ми не е. Аре! Както виждаме, момчето има мотивация. Това де? Нямаме значение каква е смисъл. Въщо, че има мотивация. Не де, завяра ли се или да? Към банка. Е сега. Към банка. Брат, не пуска. Едничка. Пак на минус. Пак дръв. Едно едничка. Motivation on point. Или? Тайната е. Тайната каква е? Да те пустай кампания от още първата вратка. Ако те пусти да бият баш ма. Бам, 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 човек ще удари. Няма да пусна. Добре, малка промяна, че бам, различен ден, бате. Кой е избрал вече? Пусна ли си към бам? Няма значение. Така, стой само за малко да обясним. Да, обяснение да правим. Защо спряхме да снимаме миналия път? По средата на тренировката нарочно сме с същите дрехи, за да за вас да няма разлика в тренировката, Брат, аз съм в клипа. Аз съм Пичо Старалов. Кое си? Пичо Старалов, Лапатин, Леса. Пич Пупуки. Лапатин, той е Палпатин. Аз наплюх. Пич мисля, че е Палпатин и вместо скалици от ръцете са поли.
Да. Просто ще кажеш на хората, що спряхме снимаме миналия път. Мисля, това е достатъчно обяснение. Явно имахме не технически вреди. Няма значение. Важното е, че пак сме тук. Пак ти имаме гръб със същите дрехи нарочно заради клипа или може би, защото не се къпем. Това на 50. Но да. Продължаваме. Доспи, как е? Камбани. Брат, буквално се зависи. Ама на минус. Постоянно на минус. Ама постоянно. Ако има една линия, тя е надолу. Само надолу. Но да. Давай ти, давай аз. Пичи вика, строежи ли има? Строежи, брат. Буквално съм перфектен за строеж. I pick up, I put down. Не знам защо, обаче напоследък нещо не върви. Това е единствено заради акромиокобикуларната става, която шибаните копалните лекари, a.k.a. Уволнене. Да. Заради шибаната става. Лежанка стои, примерно в случая тя ми е макса ми, докато мога да тренираме 110. Но, как да го кажем, гърди по-големи от на момчета, които дигат по 200 лежанка. Там ми е гена на мен. Но, рано толкова бяха ми големи гърдите, че буквално ме нървнаха. Волтнаха ми гърдите. И нищо не, че в момента са малки, просто са наполовина, както бяха преди. Та, ако сега, в принцип, нали, максимум е 110, в момента ми е 80. Ако правя 20, само с оста имам бати болката. Ти не се смееш, ще мога да правиш едно качествено, така че... Много е слаб, братле. Той нищо не може да прави. Не се обяснявай, глупако скапан. Да, свали килата. Неграмотник скапан. Кой те интересува, брат? Тъпо тиран. Виж го пиче за тебе с бялото. Експлозия. Експлозия там, експлозия тук. Буквално, брат, пиче. Прави хубаво упражнението и му влиза повече гърда, колкото гръб. А това е за гръб. В смисъл. Има една песна си Who Cares? И го минава. Жум. Много, брат, аз казвам, денката е супер здравия, брат. Бати, труда си, брат. Срещу уважавам и те обичам.
още... Бързо комбо. Първо, да? Разбич. Пускай нагоре. Тук ти дава джоба. Пусни джоба, пусни го. Моля те. Джоба пусни, човек. Поне 20 кг, брат, пусни, моля те. Оп, 20. Оп, 50. 38. В смисъл? Дай парите. Вади ги, дай. Лов за джакпот, за риба. Рибаля, къде е рибаля? Покажи, къде е рибаля? Хоп. Първа. Пичаме ще бързи арсни. Донде е войн. Най-грация слабим айоим. Пичаме ще оттам. Аз им като имам мегато брат да гледа така. Не, той е така. Чакай малко, брат, пуста тук, брат, пуста. Извинявай. Къде е безплатни свирки? Я гледай. Я гледай. Давай. Аз мога сюда. Не, но аз мога. Да, брат, тренировката е рано добре. Но за гръб. Не за, както принцип правя гръб, с задно рамо и с бицепс. Просто фитнес за това след 8 минути. Даже не го видях. Не, аз. Но да, видеото рамо... Не, ще има довършик. Просто ще в друго видео. Арн Дейли следва. Или да? Така, какво това? Няма значение какво е. Това е... Много добра тренировка. Една беше добра, да. Мисля, първата част на тренировката. Буквално ако трябваше, ако трябва да са две тренировки, тъй като в този клип са 2 различни дни. Миналият ден беше много по-добра за мен лично. Тая не беше брутална, тъй като доста повече ме боля рамото, колкото принцип ме боли, нямам никаква идея защо. И както и да е оправдания. Tomorrow is Saturday. Но да. Със сигурност имаше доста... Не мога да си обясня, брат. Не мога да си обясня как един ден ме боли, друг ден въобще не ме боли. Anyway, както го казват, push through the pain. Буквално това ще е, защото видя се, физиотерапия, кинезитерапия в Турция не можах да ни помогнат реално. Така че аз сега реално имам записан час за след 2 месеца. Сега водят го, че този лекар, при който в момента съм записал час, той е един от най-добрите на Балканите или в Европа. Не съм сигурен. Ортопед мисля, че се води. Но да. Anyway. Следващата тренировка за гръб. Обещавам, че първо, че ще ми е ден, в който не ме боли рамото. Второ, ще е в ден, в който съм на анаболни стероиди. Няма значение, не слушай сега. Стаси, мисля, момчето продължава да върти машинки. Anyway, следващото видео ще е супер анаболик. Няма как да не прекарам поне 6 часа в фитнеса. Ще изкарам една смяна, даже няма им платят. Или 8 ще изкарам. 12, даже няма спа. Тук ще спа, но пред фитнеса, за да съм на отварянето, затварянето, пич ще затваря фитнеса. Даже на бачката. Даже, но ще ги бачкам. Anyway.
Да. Но да, това клипче, ако видяхте малко по-рано с това стягане бате. Anyway, не съм тренирал от 3 седмици и това ми е една от първите тренировки, които не беше тежка, просто бавно, мисля, малко трябва да се връщам, няма как. Аз опитах с почивката, за шибаната травма не стана. Push through the pain. Да. Та отивам да го хвърля това от моста и ще имаме утре. Утре ли? Tomorrowland, Yesterdayland, Fuck you land.